Защо българите са наричани народът на слънцето? Отговорът лежи в тяхната дълбока връзка с слънчевия култ, която може да се проследи още от дунавската цивилизация. Във Варненския некропол археолозите откриват златни маски и украшения, символизиращи слънчевото божество, знак, че владетелите са били смятани за посредници между хората и небесните сили. Тази традиция продължава през тракийската епоха, когато светилища като Перперикон са посветени на слънцето и достига връх в българските земи с изображения като Мадърския конник. Конникът, устремен напред с копие в ръка, е интерпретиран от някои изследователи като символ на слънчевия път по небето, вечен цикъл на живот и обновление. Тази връзка не е случайна. Древните българи, наследници на дунавските племена, са почитали Тангра, върховно божество, често свързвано с слънцето и небето. Знакът, използван от владетелите на рода Дулу, е смятан за символ на слънчевия баланс между Земята и космоса. От най-ранните си дни българите са живели според ритъма на природата, водени от светлината, която дарява живот. Но как тази цивилизация, толкова напреднала за времето си, се е разпространила отвъд Балканите? Преди повече от 7000 години Черно море, тогава сладководно езеро, е залято от водите на Средиземно море в катаклизъм, известен като Великия потоп. Археологическите данни сочат, че нивото на водата се покачва с над 100 метра, заливайки плодородните земи и принуждавайки населението да мигрира. Част от древните българи остават на Балканите, но други поемат на изток, носейки своята култура и знания. Тези мигранти достигат до Централна Азия, където основават градове като Балх, известен в древността като Балхара, майката на градовете. Местни предания в днешен Афганистан разказват за народ от Запад, донесъл умения в строителството и металургията, народ, чието следи водят до българските корени. Докато слънчевият култ оформял духовния живот на българите, тяхното знание е запазено в нещо още по-тайнствено – сребърни плочи с кръгла писменост. Според преданията, тези артефакти са пазени от царския род Дулу, династия, която води началото си от дълбините на древността. За разлика от познатата ни глаголица на Кирил и Методий, кръглата писменост е по-стара система, чието символи са подредени в кръгове, отразяващи слънчевите цикли и космическия ред. Легендите разказват, че тези плочи са били изработени от сребро, метал, свързан с чистотата и духовността, и са съдържали хроники на българския народ, от сътворението на света, през Великия потоп, до миграциите на изток. Някои изследователи предполагат, че символите върху тях са еволюция на линейните знаци, открити от Рафаил Попов под Мадърския конник, свързвайки ги с дунавската цивилизация. Други виждат прилики с руническите писма на сарматите и ранните арийски племена, което подсказва, че българите са били част от по-широка културна мрежа. Преди създаването на българската азбука, глаголица и кирилица, древните българи са имали своя писменост – куник, а писмените знаци се наричали кун. В Шумерия акад думата кунуко означавала надпис или царски надпис. А в произведението за буквите черноризец Храбър отбелязва, че българското рунно писмо е служило и за гадаене. Създавайки новата българска азбука, Кирил и Методий и техните ученици използват древните български знаци куни, известни още като руни. Но да се върнем пак към слънцето. Слънчевият култ не е бил просто религия за българите, той е бил начин на живот. От земеделските ритуали, свързани с посевите, до строежа на светилищата, ориентирани към изгрева, българите са следвали слънчевите закони. Това обяснява защо техните символи, от розетата от Плиска до спиралите на тракийските гробници, са свързани с движението на светилото. Дори когато част от народа мигрира на изток след потопа, те носят този култ със себе си. В Балх, където слънчевият бог Заратустра по-късно става център на зороастризма, археолозите откриват слънчеви дискове, подобни на тези от Варна, намек за българското влияние върху една от най-старите религии в света. Когато Аспарух се завръща на Балканите, той не само възстановява държавността, но и духовното наследство на народа си. Първата българска държава е построена върху основите на слънчевата традиция,